Депутатът от Демократична България Любен Иванов изиска информация от вътрешния министър по казуса с над 70-те декара общинска земя в видинското село Кошава, която се оказа собственост на роднини на вече бившият кметски наместник на селото. Този въпрос е, така, представлява обществен интерес и аз се възползвах от правото си като народен представител да изискам информация от министъра и очаквам от него да ми даде информация. Образувано ли е досъдебно производство, повдигани ли са обвинения срещу лица, по какви задачи е работило полицейското разследване. Припомняме, че преди малко повече от месец ви показахме как 74 декара общинска земя са прехвърлени по давност на съпругата на бившия кметски наместник на Кошава. Малко след като случая стана ясен, кметът на Видин поиска оставката на Николай Янев. Сметам, че земите са откраднати, но не от мене, а от едни други хора, които в момента прокуратурата ги разследва. Колко са? Като брой. Поне това ли? Не по-малко от трима, според мен. Според мен. От прокуратурата и към този момент продължават да мълчат по случая, но според наши източници вече са разпитани десетки свидетели по казуса в община Видин. Искат да стане свидетел на някаква земя. Ама Ники сам не може да го направи това. Трябва да има някой от общината да му помогне. Епа, и от общината? Кой според те от общината може не да не знам. Аз. Еми ти как кажа? Мислиш, че Николай ще го направи сам? Значи трябва да има хора от общината. Сигурно. Има голем човек там, не мога да не има кой е толкова голем човек? Колко да е голям, значи, този човек, бе? Кой има достъп до регистъра? Как изобщо очаквате да приключи тази сага? Аз се надявам, че ще има повдигнати обвинения и осъдителни присъди за хората, които са си позволили да така отнемат, да присвоят един имот, общински имот. А междувременно вече повече от месец очакваме коментара на екс-кмета на Кошава Николай Янев. Но и към този момент такъв няма. Избраният номер не отговаря. Следва продължение. The number you've dialed does not answer. Please try again later.